Този филм е създаден в рамките на проект номер 14-313-0025, който се осъществява с финансовата подкрепа на Програмата за развитие на селските райони 2007-2013 година, подкрепена от Европейския съюз чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони и националния бюджет на Република България. Цялата отговорност за съдържанието на филма се носи от община Ковачевци и при никакви обстоятелства не може да се счита, че този филм отразява официалното становище на Европейския съюз и управляващия орган. Ковачевци е най-малката община в Пернишка област. Административният център е село Ковачевци. Една от най-добре запазените традиции в региона е сурва, когато хората се обличат в костюми и си слагат страшни маски, за да прогонят злото. За да се съхрани историята на обреда, в общината работи етнографски център Сурвакари. В него гостите на Ковачевци могат да научат за древния ритуал, освен това могат да видят отблизо автентични костюми и маски, да се докоснат до традицията и да се запознаят детайлно с всичките й елементи. Посетителите могат да гледат и куклено шоу, което също пресъздава ритуала. За целта в етнографския център има специална зала с сцена. Истинската неподправена традиция се представя и от читалищата в общината. Сурвакарски игри в Ковачевско има в 8 от 10 села. Освен в административния център Ковачевци, традицията се пази от читалищата в село Чепино, Лобош, Сиришник, Светля, Косача, Ракиловци и Калище. Маскарадната обредност идва от древни езически времена и е съхранена до днес като част от българската фолклорна традиция. Българските игри с маски са свързани основно с празниците от Коледа до Великден. В различните райони на страната маскирани мъже играят около Нова година през така наречените мръсни дни, които обхващат периода от Коледа до Йорданов ден, през Сирната неделя и през Тодоровата неделя. Изпълняващите този ритуал около новогодишните празници в Западна България са известни като сурвакари. Зимните и предпролетните игри с маски се свързват с смяната на старата с новата година, с наближаващото пробуждане на природата. Те носят пожелания за богата реколта, здраве и плодородие. Символиката им е насочена към прогонване на злите сили и поставяне на ново добро начало. Играта на маскираните мъже е мистично единство на ритъм, звук и багри. Те се движат в специфична стъпка, носят внушителни маски и традиционни костюми и огласят селищата с стотици звънци, наричания и благословии. Маските в народните вярвания защитават от зловредното влияние на нечистите сили. Българската обредна маска е източник на богата информация за различните етнографски райони. Звънците се поставят около талията на сурвакарите. Техният звън подсилва предпазното им действие. Групите включват персонажи като поп, булка, младоженец, дявол, доктор, тупанджи, мечка, мечкар и звънчари. Те се предвождат от булюкбашия. В Ковачевско сурвакарските игри по традиция са в нощта на 13 срещу 14 януари. На 14 през деня е празникът Сурва, Василов ден. Почти всяко село в общината има своя маскарадна група, често участниците в нея са повече от 50 души. Маскарадността в България е жива традиция и се променя. Тя включва в себе си нови символи и образи. Отпадат ограниченията за участниците по пол и възраст. От възраждането насетне сред маскираните навлизат персонажи от нефолклорната култура. В днешно време се маскират също деца, момичета и жени. Жука
Всеки един персонаж има своя символика. Всяка сурвакарска група има свой водач. Той се нарича Болюбашия или Болюкбашия, който е най-важният. Облечен е в униформа и носи сабя и запален факел. Той води групата в определен ритъм и диктува кой какво да прави. Болюкбашията на една група посреща болюкбашията на друга група. Обикновено това става около ритуална клада. Основни обредни лица, които предвожда войводата, са група мъже с маски и звънци, придвижващи се с специфична ритмична стъпка. Мечката и мечкарът пък са символ на здравето, затова мечката гази за здраве. Мъжът, който се превъплъщава в ролята на животното, е облечен в кожен кафяв или черен костюм. Мечкарят пък води на синджир мечката. Обикновено в една група има по повече от една мечка и те се борят ритуално. Освен това, мечката бори и млади невести. Звънчарите са също едни от най-важните персонажи в сурвакарската група. Те слагат около талията си медни звънци или хлопки. Често тежината им достига до 40 кг. Със силен звън звънчарите гонят злото. Всяка сурвакарска група има свой ритъм на звънене. Обикновено групата представя ритуала сурвакарска сватба. В миналото в обреда са участвали само мъже. Затова и до днес се е запазило в ролята на младоженката да влиза едър мъжага. Той се облича в бяла булчинска рокля, слага си грим и червило. Младоженецът обикновено е доста по-нисък от невестата. Попът пък винаги носи бъклица с ракия и стръкче чемшир, за да благославя младоженците и гостите на сватбата. Честита пролет! Добре дошли, мили мои деца! Желая ви здраве, щастие и успех в живота! Желая ви да сте живи и здрави, да имате до година двама, трима, по-до година петима. Заповядайте. Както не мога солта и пипера един без друг, така и вие да не можете един без друг. Oh
ритуалът сурва завършва с сурвакарско хоро, то винаги се играе напред, за да върви годината напред. С годините обаче тази традиция се е изменила, сега групите изпълняват основно право или граовско хоро. Във всяка сурвакарска група има хороигравци и певци. Те са облечени в носии. Традиционната носия в Ковачевско е литака. Хороигравците са придружавани от тупанджии, също облечени в традиционните за региона облекла. В Ковачевско костюмите се изработват от овчи кожи и от пера на домашни птици или от текстил, нарязан на ленти. След това започва облепването на фундамента, който оформя различни геометрични фигури и образи. Всеки майстор има своя тайна за това как точно прави страховитите маски. Процесът на изработване никак не е лесен. Подготовката за него започва месеци преди ритуалното гонене на злите духове през януари. Аз се казвам Камен Янев, занимавам се с дърворезба вече повече от 10 години, може би, откакто съм завършил училище, всъщност, но любителски и в търсенето си в дървото те са, разбира се, в най-различни насоки, дали ще бъде предмет, някакъв битов, също така и маски, защото и район е такъв и това е силно застъпено в нашия район. И правя някакви сурвакарски маски, които имат претенциите да бъдат правени от човек, който все пак е разбар и може би, надявам се, че се отличава от множеството. И за добро или за лошо рядко ги правя, не ги правя на конвейер. И това мисля, че ми помага, защото така човек си се черпа по-бавно. А иначе процесът за маската е дълъг, несъмнено доста дълъг, като най-трудно идеята, защото не бива да има повтаряне на една маска в никакъв случай. Защото маската, поне за човек, който има някакви претенции, тя го представлява и трябва всяка една да бъде лице на автора. Участвал съм в някои фестивали. Всъщност мои маски дефилират на много фестивали. Последната година взех даже втора награда, мисля. Ако не съм излъгал, аз не съм носил маската. Втора награда за маска, което все пак е някакво признание. Кое е най-трудното в изработването на маската? Кой елемент е Най-трудното, защото специално аз, да речем, правя маски или от едно монолитно парче дърво, което трябва да добие лице. Разбира се, това има много допълнения. Или от самата природа, която ни дава някакви форми, които в последствие се ползват за очи, за форми, за уста и импонират някакво лице. И най-трудното би трябвало да бъде намирането на това нещо, защото наистина е много трудно да намериш нещо подходящо и да го направиш маска, да го направиш лице. Именно. Влагаш ли дух в тази маска? Искаш ли наистина тя да придобие? Ами аз искам да бъдат разпознаваеми не само от мен, разбира се. Това е идеята, да бъдат малко бутикови. И мисля, че
почти всяка една маска личи, че съм я правил. Те не са много, както казах. Колко маски имаш? Горе-долу изработени? Не са много, може би 30, едва ли са повече. 30 на маски, които ходят в някои селски групи. Всичките ли са дървени? Ами да, всички, но това не значи изцяло и само дърво. Да. Основното. Но основното е дървото, наистина. Разбира се, след това има и кожи, много. Но, както казах, трябва да. Все пак дървото е основният ми материал, с който работя и може би ми е най-при сърце. Кой те запали? Имаш ли, по принцип, имаш ли фундата хора, които баби и дядо? Аз самия, все пак, ние до сега си говорихме за фестивали, но все пак става въпрос за служба,